Господин Мусков, първа тренировка, връщате се в професионалния футбол. Какви са вашите очаквания? Очакват се за едно добро представяне. Вече в професионалния футбол нещата са много по-сериозни, отколкото в група. Мисля, че ние бяхме готови като организация за Б група. Като футболни неща, мисля, че ти първа ще подготвим нещата от към селекция, от към тренировъчен процес и такива неща, да може да сме равностойни на повечето отбори в Б група. С какви амбиции започвате сезона в вече втора професионална лига? Започва с амбициите, това да се представим добре, да не изпаднем най-важното. Все пак сме нов отбор, въпреки че през миналата година новите отбори като Поморие показаха добра игра в Б група. Класирането само по себе се говори. Но мисля, че вече тази година ще трябва да няма да бъде толкова лесно, колкото миналата година и ще трябва да сме максимално по-концентрирани, защото миналата година 70% от мачовете ги изиграхме лежерно, на ходом, бихме само с класа, докато сега вече ще срещам организирани отбори с тренировъчен процес, същия като нашия всеки ден, подготвени физически, по-опитни футболисти играли в Б група и в А. И затова мисля, че е трудно, но мисля, че се представим добре. За мен да сме в топ 8 ще е отлично. В връзка с класата, добавите ли още малко класа към отбора, с изключение на двамата, които идват под наем от Левски, има ли други сигурни нови попълнения? Двамата от Левски идват. Аз се бях разбрал с Георги Иванов още преди 2-3 месеца да дойдат при мен. Той се замина от Левски, обаче аз спазих обещанието, взех ги момчетата, взем ги от гледна точка, че са млади, перспективни футболисти, минали са по националните отбори. Проблема е, че все още не знаем какво ще е правилото в Б група, колко юноши ще играят, до колко години. И те са ми идеален вариант, каквото правило да избере Българския футболен съюз. Те да паснат това правило, защото двамата са 19 и 20 годишни футболисти, 18 и 19 годишни футболисти. И мисля, че ще ми свършат работа. Затова бързах тях да ги взема, да мога да не мисля толкова за юноши. Както знаехте, през миналата година ние нямахме старша възраст. Няма откъде да дойдат нашите футболисти на този етап. Мъжете да попълнят тая бройка от юноши с тази възраст, която имат право да играят. Затова по най-бързия начин реших да ги взема. И това е за тях двамата. А други нови попълнения освен тях има ли? Към днешна дата ново попълнение е Джуне Пешар от Верея. Футболист опитен, който е играл в нашия отбор, който познавам футболните му качества и човешките и знам, че той е идеалният човек за нашия отбор, защото е играл тук, познава обстановката, мога да кажа, че е един много добър футболист, който очудваме, че отбори от тази група не са го поканили или не се е разбрал с отбори от тази група, доколкото знам. Лесно се разбрах с него, звъннах му, поканя го. Той зарадва се, дойде и вече е днеска на първата тренировка. Другия, който е сигурен към днешна дата, е Владислав Мирчев. Опитен футболист, център нападател. Знае, че напусна нашия нападател, който през миналата година не беше основен футболист и там ще имаме проблеми. Затова исках да по най-бързия начин да реагирам, да взема футболист, който е опитен. Играл е Шампионска лига все пак, играл е срещу Реал Мадрид, играл в отбор като Бати Борисов и в много отбори в А група. Взе го, разбрали сме се, утре ще пристигне и това е към днешна дата. 4 футболиста, нашата група е малка от 14-15 човека и мисля, че с 4 футболиста ще станем 19. При всички положения ще търсим 2-3 още, защото в Б група не може да играе с 17 човека, от които 3 да сте вратари. Трябва да вземем футболисти. Това са към днешна дата новите футболисти. Доколко ще успее новият нападател да замести Трайо Грозев? Все пак 30 гола, макар и на ниво В група, не са никак малко. Затова го взимам да замести Трайо Грозди, защото опитен е футболист. По принцип, аз не греша в селекцията. От 100% 90 ми са успешни. Знам, че тук няма да сгреша. Ще дойде, ще вкара много голови. Видя го, че е мотивиран да се върне във футбола. Знае, че аз мога му помогна да се върне, да заиграе силно при мен. Пък пътя му до А група, каквато е на повечето футболисти, аз футболисти за А група не спирам. Пътя му за група е отворен. Иска ли го отбор от тази група всеки един мой футболист? Няма какво да се. Пускам ги на минутата. Все пак
Аз съм човек, който знам, че за тях е най-важно да играят най-горното ниво, да се развиват, да вадят повече пари. Все пак тук Б група трябва да е трамплин за футболистите. В тази връзка имаш ли интерес към футбол? Да, имаше интерес към двама-трима футболисти от тази група, не от Нефтохимик. Най-интересното нещо, което е за мен, че Нефтохимик не пожелаха нито един от моите футболисти, което ме очудва. Но те знаят как да правят селекция по-добре от мен. Там са хора, които разбират от футбол. За радост не пожелаха мой футболист. От други отбори от тази група пожелаха, но момчетата, които двамата футболисти ги пожелаха, са лоялни към мене и казаха, че по-добре да играят при мен в Б група, отколкото в отбор да отидат, който се бори за изпадаш. Затова, че няма да казвам кои са отборите. А можем ли да кажем кои са футболистите? Не искам да ги казвам тяхните имена, защото само ще ги разсейваме тях, после да кажат, съжалявам, че не отидахме или отбора. Имаше желание, имаше интерес. Всеки знае, че с моите футболисти първо трябва да преговаря с мен. Моите футболисти в моят отбор, като звъня някой, казват да звънат на мен директно. Има между нас една колегиалност, която съм много щастлив, че за този период от една година стана много силна връзката между футболисти, треньор, директор. И мисля, че това не е най-голямото нещо към успеха, най-важното нещо към успеха. Че има голям колектив в нашия клуб. Не говоря само за събликаната, извън нея, и на терена, и в деца казва, и по улиците, и по дискотеките, и по кафетата, и по всичко сме колектив. Това е. Има ли вече договорени контроли, ако има срещу кого, кога и къде? Всички контроли им са договорени от 1 юни. При мен нещата са така. Дори с тези футболисти, които ги привляках, аз исках да са тук, не да чакам. Звънях на двама-трима футболисти, казаха ми група, по същия, че чакали за група. Аз просто ги зачертвам. Футболист, който директор на отбор от тази група го чака да му отговорят, е несериозно. Аз звъна на футболиста, искам го, утре го искам на тук, или в сряда, или вторник, това е при мен. Няма ако знае, че чакам. Някой му обещал, или така съм из контролите, подредено ми е всичко. Единствено за 29-ти не сме направили контрол, защото не знаехме къде ще е лагера. Но сега ще направя. Всичко друго ми е потренено от 1 юни. Първата контрола на 2 юли в Черно море в Несебър. Втората контрола ми е на 6-ти с Созопол. Третата контрола ми е, която не се знае още къде е. Или да не ги бъркам само. Да, 6-ти Созопол. На 9-ти играем с Левски в София. На 13-ти с Поморие в Каблешко. На 13-ти после какво беше? 16-ти играем с Нефтохимик в Бургас. На 20-ти играем с Гълбово, не е уточнено на къде. И на 23-ти завършваме с Верея, също не е уточнено на къде ще. Се разберем при нас, по средата. Тези контроли, където не са изяснени къде ще са, се разбираме допълнително за часа и на кой терен ще бъдат. Доста престижни контроли, а ще има ли официално представяне на отбора? Да, официално представяне ще има. Аз даже на 23 ще настоявам да е тук контролата с Верея. Ако не, да се надяваме, че първият матч е домакински, ще го направим като представяне, като празненство. Контролите са престижни, аз държах да са такива контролите. Имам доста познати по клубовете, които това ми помага да организирам такива контроли и ги организира както казах в ранен етап и затова се получиха, мисля, че добри контроли с отбори само от А и от Б група. Ако се надяваме Зверия да е тук, и тогава ще е представянето на 23-ти. Ще ги помоля да е тук, може и те да искат представяне, защото те казаха, че ще изчакат програмата, ако играят навънка първия кръг, ще дойдат при нас, ако са домакини, ще искат при тях да играем. Все пак са отбор от тази група, ще се образят с тях, аз се образя на клубовете. Мовиране няма да имаме, почва на 30, ще кажат колко отбора са. Аз мисля, че няма да му трудно се съберат толкова отбора, колкото искат Българския футболен съюз. Колкото се съберат толкова, да не забравяме, че все пак България е в сериозна криза и както ако ние при нас общината, трудно ще се справим с това да участваме в Б група. Помага общината, в други райони общините ни помагат сигурно, трудно е. Който играе в Б група, правим Уевола, знам колко усилия струват, дори на нас с общината зад гърба е усилия да играем в Б група, затова че другите градове напълно съм наясно, че е много трудно да организират, няма ли синхрон между клубове, кметове и общини, трудно се прави футбол. И така с каква група започвате днес? Днеска започваме с договори с 17 човека и 2 вратари. Това са 19 човека към днешна дата. Имаме 2 момчета на проби. Ще ги видим до четвъртък
когато отиваме на лагер в Равда. До тогава ще кажем. Чакам утре да дойде Варислав Мирчев, ще станем 18 и двама вратари. Ставаме 20, при всички положения ще търсим още двама футболиста, ви казах 100%. Имаме една договорка за сряда с един футболист. Да се разберем, просто се разбрахме в сряда да се чуем. Да ми каже 100% дали идва. За сега 99% че ще дойде, ако не дойде, здраве да има, успех ще му пожелая. И това е.